Добро утро! Реших супер спонтанно, че ще снимам влог днес. Това е нещо като daily влог, моята сутрешна рутина и какво ми предстои през деня. Часът е 7, сега ми предстои да си направя дихателните упражнения, да си оправя лицето, да си направя закуска и да тръгваме за класа ми по стрейчинг. Остана да ви покажа и закуската. Вече почнах да я приготвям, за да не закъсня. Така че ми останаха финалните рибки. Този път ще бъде с пъпеш като плод. Иначе какво имаме вътре? Сложила съм вътре кисело мляко, протеин с кокос, който в момента ми е доста любим. Сега ще нарежем малко пъпеш отгоре. И последно след пъпеша прибавям и 2 лъжици с самов тахан. Този, който ползвам в момента, е на някаква биомарка. Няма огромна разлика. Готови с нашата закуска. Тази сутрин е с пъпеш. Искам обаче да ви покажа как снимам. Порта ми на телефона ето тази кутия с овес. Много оригинално и постоянно си подпирам на нея, като искам да снимам нещо. Ето и закуската. Обикновено се изпивам и добавките. Хапвам набързо и тръгваме. Вече сме в залата, готови за стрейчинг класа.
обяда. Ризото с сьомга и аспержи. Добре, че се арестува моменто, за да успявам с храната за деня. Ръжца. Няма страшно. Вече дойде време да се оправим за залата. Приготвям си набързо електролитите, защото след детската група, която е от 6, ще бързам да ходя на една табата тренировка. А там доста си се потиш, доста интензивно кардио, така че ще ми трябват малко електролити по време на тренировка. Вероятно хората използват фания по принцип, когато се слагат електролитите, но не и аз. Аз обичам винаги да ми е трудно и да си ги сипвам по този нелеп начин. Тези, които са моите, имат вкус на лайм и лимон. Бъркаме хубаво и сме готови. Току-що свърших залата и в момента по най-бързия начин отивам към другата зала за табата тренировка.